тая ваханалия с сумата и учебници по един предмет не е полезна. Да, в образованието има много проблеми. Програмата наистина е може би основното. И тя е отвратителна, но и учебниците са отвратителни. И много често някои учебници са много-много по-отвратителни от други учебници. И да седнете да ни убеждавате, че ако има 4 учебника по даден предмет, директора на училище няма да се изкуши да се заиграе с някакво издателство, никой няма да ви повярва. Министерството на образованието трябва да се поеме отговорността за съдържанието на тия учебници и когато са по-малко, контролът най-малкото ще бъде много по-добър. Разбира се, за разлика от БСП, ние не смятаме, че трябва да е само един учебник. Трябва да са поне два. Поне два. Госпожа Белобрадова, може и да е на господин Костадинов един учебник, както подвиквате от място, ако министерството причини, че е полезен. Иначе просто да взявате от залата, се взявате с него, е глупаво. Както е глупаво при всяко излизане на трибуната, днеска 4 или 5 пъти някой латентен хомосексуалист излиза и почва да страда за закона за забраната на хомосексуалната пропаганда сред деца в детски градини, училища. Аз не познавам, колкото и да страдате, всъщност родителите подкрепят този закон. Учителите подкрепят този закон, Православната църква подкрепят този закон. Малка група сексуално неориентирани граждани са против, но няма нормален човек, който да... Аз просто не разбирам как може нормален човек да каже да, искам да има хомосексуална пропаганда в детските градини и в предучилище. Моля така, да не се обаждат място, запазете тишина. Страданията ви по темата да преливате едното в другото е хубаво, малко се удържите. Така че ние на първо четене ще го подкрепим с ясната заявка, ако се стигне до второ четене, да предложим поправка и да не е само един учебник. Защото тогава наистина може да се получи същото нещо, да се толерира корупцията сред разни държавни чиновници. И всеки, който има дете и е учил с детето си, знае, че учебника му е необходим. Каквото и да казвате, не може да се мине без учебник. Може по документи да се води, че не бил задължителен, задължителен, не може без учебник детето да учи вкъщи. Часовете са така организирани, че всъщност децата вътре нищо не научават. И всеки, който е имал дете в училищна възраст, е бил принуден да учи с детето си, за да му обясни малумно написания материал вътре в учебниците. Иначе децата просто няма как да го възприемат, защото той нормален човек не може да го възприеме това, което е вътре и образованието, както е структурирано в момента. Всеки един нормален родител е бил принуден да учи с детето си. Или ако не може, да му намира частни учители. Това е една от малкото стъпки, които трябва да предприемем с намаляване броя на учебниците, включително с всички останали неща. Една малка стъпка беше забраната на хомосексуалната пропаганда, друга малка стъпка е намаляването на броя на учебниците, следващата по-голяма стъпка е промяна на учебните програми, но трябва да вървим в тази посока. Благодаря.